Още една идея, която имам е ето този, как се казва, первас. По някакъв начин да го направя по-приятен за гледане, защото в момента е бъркотия. Като цяло терасата има какво да се желае, но да започнем все пак от някъде. И така, този первас, не помня вече как изглеждаше преди да сложим прозорците. Обаче си спомням, че тогава го разкъртиха по този начин. И така и нищо не се случи с него, освен да се трупат разни неща и да се цапа, които аз просто спрях да забелязвам в един момент, освен от време на време да трупна още нещо отгоре. И от време на време го позачиствам, но да, личи си, че положението е зле. За сега идеята ми е просто играчките да ги събера в някакъв кашон или някакъв съд, който не знам какъв да бъде. Не ми се иска да купувам пластмасов шкаф. Иска ми се да е нещо по-така еко. И така, ако има някакви материали, има тук един лак за дърво, някакви части от мечета, тях ще ги сложа в бараката, там където са инструментите. Саксиите също ще ги махна и пръста да са си отделно. И не знам какво да измисля тук за покритието, може би дърво, камък, не знам, нещо, което ще мога да направя сама. Но да, за сега така изглежда. Да видим какво ще стане.